Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Съседа. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нов в канала, не забравяйте да се абонирате, като се включите и камбанката, за да месите всеки ден. Днес от 16.00 съм нажила в Facebook страницата ми, като стримът ще продължи към 8-10 часа, така че ще бъде доста дълго. Ще имаме GTA 5 онлайн, ще имаме ролплей и накрая ще завършим с мини игри. Линк към стрима ми, или по-точно към Facebook страницата, където стримвам, ще може да откриете долу в описанието. А сега, приятно гледане! Добре, монстър, направи стаята, ще те оставя сам да я намериш. Годзила! Чакай да рефрешим да видим. Годзила. Дайте реди! Дали сме? Що лефна? Почнахме. Не, любимец ми лефна. Какво ще правим без него? Така, аз не съм съседа. Аз не съм съседа. Само да ви кажа, нали знаете, да, че да. Някой е постнал и е той да е съседа. Васе? Не, не съм! Той път не съм! Да. Къде? Дайте да се събраме всички. Чакай да си оправя настройките. Стотинки! За мен има стотинки! О, виж, вече има знаци в вратата, че е заключена. Така ли? Ми забележи. Брат, аз вече 3 стотинки взех. Ще тръгвам да си взима стотинки, аз тръгвам. Така, още стотинки! Леле, 3 стотинки на едно място! 3 стотинки на едно място! Леле, аз да не ти дам една стотинка на къде. Ото от тигана, колко си ти ли сто? Така... Аз няма да ходя с пенер. Чай, че тука се притеснявам. Какви ключове ни трябват? Притеснявал се той. Еми да беше останал с нас, за да разбереш да си. Някой е паднал. Аз Куцака помага на... Ключ! Ключ! Куцак, карма! Карма! Да те... Кой умря? Ако не чуя, запитайте... Куцак, кома, скапана, карма! Айде да кихнем, Куцака! Не мога да си направя един нещастен клип заради... Живей! Аре, живей! Аре, спаси ме! И той Куцак, като отсидеше, добре. Идвам, къде сте? Някакъв пич за червен ключ. Някаква димка има, съседа го виждам. Виждам силуета. Помощ! Хванаме, помощ. Не виждам! Взех стол. Брат, задушавам се! Ма си оглупиха. Чакай, не си да мърдаме, та... Кой е съседа? Чакай, нямам кога да удара. Спасих те. Който и да си ти. Ох, който не говори. Телевизоре! Телевизоре! Какъв ти телевизор, бе? Помощ! В другата стая. Ти, бе. Излез от стаята! Излезте, защото е пръднал там! Аз го удрям. Излез, защото е пръднал! Излез, махни се. Не виждам нищо! Не виждам! Паднах! Дигай! Помогнах ти. Мерси. Елате! Ти ли си това? Окей, Васето за първи път не е съсед. Така, елате! Елате, че имам ключ! Стойте тримата и го печелим! Да. Детектива, рандомката детектива беше съседа. А Кочо не е ли той? Кочо? Не, Куцака му помогна да ме свалят. А той Куцака е брат! Умря ли? Като си получи карма... Добре! Два сини и два жълти, елате с мен. Наобратно. По същия маршрут. Така. Не знаеш, че ти заслужава къде умреш, брат. Коце! Той заслужава! Васе, знаеш, че набирам най-лесно ключове, когато трябва. Ама ти не знаеш картата! Ела! Чакай, паричка! Не, паричката е моя! Моя? Проверете всичко! Добре, провери. Аз виждам някаква снимка на едно шкафче с танк. Ела! Елате, къде отидохте? Къде сте? Идваме! Някой ме удари от... Назад! Извън! Излизай! Не мога да мина отдолу, но съм дебел. Излизай! Назад! Обикнам го. Назад! Не! Не го бийте! Не го бийте! Оставете го! Губим си времето! Бягайте насам! Добре, давай. Чичо, си оставил време, бе, човек. Не! Времето наистина съм го оставил! Бъгнало е! Давай. Насам! Насам, нагоре! Бързо ще успеем! Елате са! Натука! Проверете тази стая! Аз стоям за картата! Точно тука ми трябва да е. Ето в този шкаф. Ими отвори шкафа. Така? Намерих син ключ. Браво! Ама не ни... А два сини!
Стой! Къде си? Ето, с друга наста съм! Насам, тая да проверим! Видях. Карта, вземете я! Чух карта и ключ, не знам кой. Окей. А, някакво... нещо. Какво прави то... Ако няма... Чакай, това не беше ли пак? Чакай! Няма... Изпуснах се карта, бе, шапи. Имам карта... Да, остави, елате! Елате, вземете картата! Не, карта не ни трябва, елате нагоре! Съберете се, нагоре! Имам жълтия си ключ. Нагоре! Добре! За още! Хвърли димка! Нагоре бързо! Да отваряме тази врата, двойката. Не, да, отвори. Добре. Намираме всички ключове и директно бягаме. Достатъчно хора сме, за да вземем. Искам. Взей го. Не. Чути ли, бе? Вратата, която е първи лево. Сими, седе при тебе, точно до тебе. Къде, бе? Трансформира се в някакво бурканче. Добре, лата нагоре. Излезте от стаята. Добре. Добре, махваме се. Казах ви, събираме всички ключове и тогава отиваме да активираме. Директно излизаме. Мисля да сляза на долния етаж. Елате да отворим първата. Не! Стойте, бе! Ай, тук горе може да има. Чакайте. Аз имам две карти в мен. Нямам. Имам още една пари. Отварям тази врата. Отварям тази. Ключ! Жълт ключ! Още един, син! Елате! Точно това беше. Монстра, къде? Две карти три имам. Вземи ги, монстър, къде си? Нагоре, фокус! Нямам как да го пия, имам карти само. Стой! Стой! Къде? Слезте от тука! Слизайте! Слизайте надолу бързо! Видях го къде влезе, давайте, ще го минем. На тука скачаме! Надолу скачайте! Надолу! Идваме... През прозореца! Скачам! Давай! О, човек. Само един син ключ остава. Карта трети лево имаш ли? Имам две карти трети лево. Добре, първата е на първия етаж, трети лево. Окей. Там може да има сини. Не съм запознат. Тука, що е толкова тъмно, бе? Не знам, що... Кой е спрял тока? Добре. Не видя трети лево. Насам. Добре, брат, какво прави? Така. Ей, тука. Аз виждам сини. Отварям. Тука трябва да има за сигурност ключ! Окей, няма тук нищо, тук не е... пак... някаква част паричка... Какъв? Такъв ли трябва? Жълте. Жълти един син. Или беше само един. Сесера! Назад! Хвана ме! Къде си? Не знам... Удари го! Не виждам, излизайте! Не, излизай! Паднах! И аз паднах! Айде! Не, това колко е описки, адвинки. Изгубили ни този. Не! Опрек тук! Айде, пич! Айде, хвани го, бе! Монстре! А, чак, аз съм стани! Аре, стани, бе, брат! Ма, брат, не знае, че съм се заживил! Бързо! Шупе, колко се напсува и сега няма да мога го кача тази част. Ужас! Насам! Окс, изсъхни, бе, човек, чест. Намерих някаква част, ама тя няма да им помогне май. Как се изсъкна от всякъде? Аз дори не знам как купихме този съсед човек. А къде отиде жълтия ключ, някой взема? Аз го взех, ама не ни трябва жълт! А! Браво! Браво, GG! Човек, са заради Фокса ще трябва го къпнем, бе. Това беше много добра игра. Noob Master, това име не ми вдъхва много надежда. Най-кид името някога, човек. Това е най-бейсик името, това е първото име, за което се сещаш. Добре, аз не съм съседа. На къде отиваме? Аз не съм съседа, Васе. Монстъра ме съмнява. Кой чуби прозорците, брат? Не знам кой си. Някой ме удра. Куцака се. Само никой да не тръгне след мене. Искам аз да взема картата. Моя. Вие къде сте? На средата сме. Не. Това какво е? Чакай, Кю. Някой да помогне. Ти ли падна, бе, брат? Втори етаж видях къде има съда такова. На втория, даме. Е, тук сме всички. Брат, изгуби! Кой ме удря? Аз съм другия дългуч. Два дългуча, добре. Кой това? Отварите! Ето тук няма... Ето в такова шкафче. Какво? Ето в такова шкафче има ключ. Удри! Кой е? Как се отваря това? Здравей. Удряш! Удри го този! Бъгна! Стък си! Брат, какво направихте, бе? Пустете ми картата, аз я взех. Пустете ми картата веднага. Има ли бил? Дай ми картата. Къса си разкърна! Пусни ми картата!
Скоро сме в някъде. Ето тук някъде. Това тук, тук трябва да има нещо. Някой ме удря! Да, Фокс, тук трябва. Всекъде си, всекъде си. Чакай, при другия съм! До другия съседа! Къде отиде? Той изчезна! Ето го, помощ! Помощ! Идвам, Коце. Върни се в банята веднага. Ето го. Банята си. Той е заключил врат! Заключил е вратата! Бягайте! Не, бием се, давайте, убийте го. Се отваряй. Чакай, кой е залепил тук? Ето. Този падналия. Ето с прасето на глава. Удри! Няма да го удрям аз. Аз мисля, че не е той. Той е. Брат, той беше, бе! Да бе, Васе, той беше, да. Да, Васе, той беше. Идиот! А, иде някой ме нашива мене. Чо ти идиот? Брат, с тигана и това. Удри с тиганато. А, иде на земята съм. Помощ от зобе. Остра, удри го това с тигана. Ма, знам кое. И не е тос. И аз мисля, че знам кое. И аз знам кое. Помощ. То ни бие. Удри. Васил ни бие, май. Аха, аз и бия. Васил е този, който нарочно ни удръше. Панал съм някакъв кетчуп. Кой е удар сега? А това ти си който се извинява и мисля, че е Васил. Ей, Васил е! Ето го! Да бе, знам, че е Васил. Ето го, коледния дядо. Помощ! Оба, чакай, чук мисля. Айде, убийте Васил това. Приви го! Хванаме, помощ. Васил си, удар! Хвърляйте, замеряйте. Е, сега ще видите вие! Сега ще видим ли. Ако това капнете нещо левка, между другото, ще ме тилтнете толкова, че няма да издържа. Аз хвърлих някъде лево едно. Аз просто знаех от началото, че Васил е. Просто има разлика в тоналността на гласа му. Така ли, бе? Е, брат, аз не мога да се прикрием, аз не мога да бъда нещо, което не съм. Просто те усещам винаги, когато си ти. Между другото, първия рун също знаеш, че не си ти. А, помощ! Тук при мен е помощ, нагоре се качай! Къде сте? Спасихте! Ей, монстър, веднага! Идвам! Веднага, бе! Удари го с аксията! Дай му с аксията! Помощ! Хвана ме! А, с аксията! Удри с аксията! Дай му с аксията! Саксия! Хвана ме, шибна ме! Удри! Нямам нищо! Фокс! Дебел! Убих го! Айде! Що си толкова дебел, бе, Фокс? Брат, какво се гъчиш само с банички, бе, човек? Спри да леш банички, бе! Гуца! Свинкия му се казва, свинкия. Имаме ли ключ? Васе, нали знаеш, ще ми взеш, защото ние свинките дърни. Знам къде е това, елате с мене. Васе, подарявам ти това. Чакай, Коце, къде си? Коце, подарявам ти това, спрете. О, съседа! Брат, ара да му оставиш! Тука има съсед. Айде. Боско, прави, бе, нещо държи. Така ли, бе? Така ли, бе? Така ли, бе? Дай му със аксията. Айде. Кашо. Удри. Не, бе, няма да бъде. Знак Фокса в лицето. Отново помощ. Помагаме. Иди. А, бурго, как се струя към мене? Как се струя към мене? Помощ! Диган Фокс, не мога, нямам скло. Не, в другата стая, помощ! Спасихте! Шипна го, гаднака, удри го! Дай, да изжаеш го, бе! Дай се стол! Ай му на стола, къде е стола? Молите, Фокс, дебела! Тука има лепило, Фокс! Тука има лепило! Ето му! Помощ! Ай, какво се случва? Амаре, спре да ме биете, бе! Разкарайте се, бе! Деца! Удри го, лава в стомаха, ала така. Чрепни болки му докарайте. Помощ! Другата са. Човек, Василете ползва защити, не мога да шибам те тебе вместо, Василете. Удри го. Абе, Фокс. Кво е по-удря? Фокс, ти си некадърник. Ами, куцака се... Брат! Писта ми да ме шибате, бе! Убийте го! Вие движите и тримата, бъздовци! Айде я горе с това. Някой отключва! Някой отключва. А така, пичо, дето го пребихме, отключва. А, паричка. Брат, добре, че е той! За първи път ли няма да мога да ви бия? Защото сте бъзовци! Никога не си сигурен, ние сме супер некадърни. Идете след мен. Има панцер едно тук. Добре бе да има панцер и 6 да има панцер. Аз го стивам този панцер, брат, че го стрелям. Помощ, че Васил идва след мене. Его бе, его, танка, той е танка. Удрете го. Това съм аз, бе! А, чакай, че беше за мен той. Чакам с панцера. Аз това имам.
А това е нашия, нашия колега е това. Паричка, взе си я. Аз съм спрел за зона. Ой, хвърля кашони по мен. Тук няма нищо. Я да тук. Паричка. Тук имаш ли нещо? Не. Карта. Карта, две карти, тройки. Къде сте, бе? Браво, да е. Добре, така, върни се, върни се. Ева, съм сега на къде. Тук има още... Абе, вие сляпи ли сте ключ? Вземи картата, вземи картата. Това ме застреля, брат! Това ме застреля! Реши да застрелям аз тебе, също. Елате с мен. То ще ви направи играта! Аааа, кой ще направи играта? Ние те пребиваме, докато той си минава нещата. Да, докато той! Добър тимворк. Добре, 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 той ме уби с един куршум! Еми, сколко искаш, застреляте се. Отвори тук, елате. Стойте, стойте, аз отворих друго място. А, Чунко, как на това? Давай, окей, тук няма... Тик. Оле-ле. Идвай, идвай, идвай. Монстер, какъв ключ имаш? Червен. Искам да видим. Отидем да видим. Може би това не трябва. Не съм сигурен, че искам да се видим, защото Васил ни чува. Ще разпри мене. Ела след мен, ела след мен. Ей, фу! Знаеш кога, аре, слизаме, слизаме да видим. О, взимам, взимам, взимам. Не, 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 дай го, дай го, дай го, дай го тук. Виж. Окей. Къде е? Къде е? Ето го на земята е. А, добре. Тик, сляпи си, бе. А, видях някакъв сладур долу. Пак, щупих си двата крака. Човек, елате нагоре, елате на тавана, елате на тавана. Помощ! С панцера, удри! Помощ! Помощ! Фоксето го! Фокс! Дай надолу! Не, не, давай, не бягайте надолу, не бягайте надолу. Паднах и умрях, брат! Това е тъпото на съседа, че като паднеш и умираш! Еми ти кой сте, къде сте? Вие къде сте, къде сте? Поискаш, брат? Елате на спауна, елате на спауна бързо. Всички на спауна, там няма да мога да ни вземе всички наведнъж. Тък му ви заключих! Това е най-трудната ми игра, брат! Омага, това са единствените ключове, които ни остават! Дай, отключи! Отключих, бягай! Бегай, монстре, беги! Избягах! Кой ще печели този път с него? Айде, Васе, честито. Ще фанеш ли някой? Някой, Васе, тук как се нерви. То? Ела, бе! Той пич няма да излезе. Той ви спечели играта, той няма да излезе. А, ние си спечелихме играта, ние си отключихме нещата. Той спечели ключ. Не! Как? Какво направи? Благодарение на лепило. Поздравление, Васе. Много добре се справи. Това е първият път, в който успявате да ми се измъкнете, брат. Аааа, за всичко си има и първи път. Ами, спечелих първата игра, когато трябваше да бягам, втората обаче ме прибиха много тежко. Това беше най-болезненият път, в който съм бил съседа. Взех си една пулка, от следващия път ще играя с Димка, защото така е доста по-лесно за мен, отколкото с Фюрито, което уж не трябва да изпуска децата, когато го бият, ама ето че ги изпусках. Надявам се епизода все пак да ви е харесал, ако е така не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!